с които до днес съм живял. Забързани хората влизат и излизат през своите тежки метални врати. Решетки и штори над мен, но прикриват безброй анонимни съдби. И всичко е просто и ясно, така летят дните, ни ден подир ден. На паркинга пак няма място, паркирал е някой пред мен. Оставам го аз по колата, но кой е, какъв е, не знам. Знам само, че има приятел, ретривър средно голям. Променя се всичко около мене, нещата с